Ето така изглежда финалният продукт. Има и тук. Да, аз вече нямам търпение да ям. Бон апетит! Това са манатарки. И задушаваме лукче с манатарки. Сложихме малко магдановче и сега слагаме сметана. Сега ще сложим и малко мляко, за да стане сос. Слагаме пастата и трябва да я разбъркаме. В начало се бърка един-два пъти, за да не залепва. Сложихме и кашкавалчето в соса, вече като сме изключили огъня да се разтопи. Изваждаме макаронките от соса и остава само да ги разбъркаме. Така ни изглежда вече готовата паста, която сега ще попие от соса и ще се сгъсти. Няма страшно, че е повече соса, това е по-хубаво. Ето така изглежда финалният продукт. Има и тук. Да, аз вече нямам търпение да ям. Бон апетит!